Продължаваме със следващата тема в днешното предаване. Изложба фрески и звуци. Непоказани страници от живота на Марин Големинов ще бъде подредена днес и ще остане в морската столица до 15 февруари в фоайето на регионалната библиотека Пенчо Славейков във Варна. Повече за живота и делото на големия композитор ще разберем от неговата внучка и автор на експозицията Лилия Големинова, която приветствам с удоволствие и с добро утро в нашето студио. Госпожо Големинова, добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Много се радвам, че съм във Варна. Ние също се радваме, че сте във Варна и в нашето студио тази сутрин. Абсолютно. Да започнем първо с това. Вие сте завършила музикалната академия Панчо Владигеров с специалност пиано. Още като студентска започвате работа в телевизия, по-късно в Канада завършвате комуникации и водите радиопредавания на английски език за България. И така 2007 година цялата ви фамилия се завръща в родината, започвате работа и в Българското национално радио, където сте и в момента. Къде обаче се разминахте някъде с музиката в този път, който сте изминала? Много сложен е въпросът с музиката в едно музикално семейство, както при всички други, които са израснали в такава среда, защото чичо ми беше диригент, дядо ми, нали, композитор, другия ми чичо също композитор на съвременна музика. Насякъде вкъщи имаше пиана и стаите и естествено аз първо дете в нашето семейство, първо момиче от много време в рода Големинови, само момчета. Трима братя има, трима сина има фактически дядо ми, аз имам 6 братовчета, 7 момчета и така. И по някакъв, без да ме питат даже, започнах да свира на пиано, исках да стана тенисистка, в интерес на истината. Тренирах при Юлия Барбарян и много, много исках да стана тенисистка. Легенда. Но в един момент, да, даже тренирах с Катерина Малеева, с която горе до 8 на едни години. И в един момент обаче казаха, не може и пиано, и тенис трябва стегната китка, пиано трябва отпусната китка. Нещо, което сега, между другото, науката го отрече, има много пианисти, които играят тенис, но тогава беше казано, че или едното, или другото, и ми казаха, Лили, реши. И аз седнах и така усетих тежестта на фамилията и не знам дали реших това, което наистина искам да правя, но казах, искам да се занимавам с музика. После, с течение на времето, осъзнах, че всъщност, за да стане човек много добър пианист, което аз исках да бъда, трябва да се свири много часове. Свирането много часове е много самотно занимание, нещо, което не е в моя натюрел. С годините, постепенно, завършвайки музикалното училище, влизайки в музикалната академия, започнах да осъзнавам, че аз предпочитам да разказвам за един концерт, на който съм, и че тези часове, които трябва да прекарам свирене на пиано, просто не са част от това, което искам да е живота ми. И така някак си естествено тогава почнаха промените, първи частни медии, започнах да работя в телевизия и се влюбих в тази професия. В интерес на истината, вие знаете колко интересна е тя. Тя е вечна любов, това е. Така е. И пък започнах да правя предавания за класическа музика, което не ме отдалечи толкова реално от това, което съм учила. Така че аз се разминах с музиката на ниво, че не станах инструменталист. Но винаги аз съм писала във вестник Култура рецензии, водила съм срещи преди концертите на Софийската филхармония, дълго време пише програми за концерти, така че на друго ниво, за щастие, не се разминах с музиката, пък и тя остава за цял живот. В смисъл, човек като е завършил музикално училище и музикална академия, толкова по друг начин му е формирано съзнанието. Вярвам, аз това смятам, че ако дете е хубаво да посвири малко на някакъв инструмент, защото това отваря хоризонтите. Безспорно. Има ли други членове на вашето семейство, които са тръгнали по стъпките на вашия имени дядо? В моето поколение, да кажем, което сме внуците, най-ярък е братовчет ми Христо, който живее в Португалия. Той е саксофонист. Между другото, изключително талантлив. Той в момента направи магистратура в Холандия, въпреки че само на 21-2 години. Свири еднакво добре и класика, и джаз, между другото. И има пред себе си, вярвам, наистина голяма кариера. Миналата година свири за първи път и в България. Иначе чичо ми е диригент, както казах, Камен Големинов. Да. Другия ми чичо, баща ми единствения не музикант беше сред синовете на дядо ми, както той каже, нормален. Както каже, дядо ми, имам трима сина, двама музиканти и един нормален. Много интересно, наистина. Добре, сега да поговорим малко за изложбата. Да. Фрески звуци. Как се роди като цяло идеята за нея? Много съм мечтала аз за такава изложба, между другото, и понеже миналата година с навършването на тези 110 години, които през целия сезон продължават фактически от рождението на Марин Големинов, много неща се случиха за щастие. Други, много хора започнаха да свирят неговата музика, включително и неизпълнявани от много години произведения започнаха да звучат. Мен винаги ми се искаше да обединя всичко това в една изложба.
И за щастие, заедно с сдружението, което носи името Марин Големинов в Кюстендил, което е родния град на дядо ми, събрахме сили, така да се каже. Тя първоначално беше в един по-голям вариант, 20 пана посветени на Марин Големинов и 10 пана посветени на сдружението Марин Големинов, но пътуващия вариант, който направихме, е само с това, което е посветено за дядо ми. И седнах да се рова с невероятно удоволствие в архива, тази част, която е при мен. И много неща за щастие открих вътре. Идеята ми беше да намеря по-лични от една страна, по-лични снимки, дипломи. Тук, например, в тази изложба са дипломите от завършването на училището в тогава била Горна Джумая, Благоевград. Дипломата от музикалната академия тогава, която е толкова красива и толкова различна. Тя предизвика голям интерес, между другото, сред тези, които идваха да разглеждат изложбата в София. Какви предмети са се изучавали тогава? Подписите на кои големи български музиканти седят отзад? Има кореспонденции с други големи музиканти, с Константин Илиев, с Добрин Петков, с Димитър Ненов. Има снимки, които дори аз не предполагах, че съществуват, а пък когато се появи експозицията, много хора започнаха да ми се обаждат и да ми пращат още снимки, така че тя на практика е нещо, което ще се доразвива и ще се разширява определено, защото в момента вкъщи има толкова много неща, които съжалявам вече, че не включих. И факт е, че покрай цялото това ровене и аз и ние цялото семейство започнахме да откриваме непознати за нас страни, приятелства, черти на Марин Големинов. Изключително интересна работа, която отнема и много време, особено за човек, който прави за първи път. Така че, когато я видях готова, не можете да си представите колко щастлива се почувствах. Даже с съпруга ми, който много ми помогна. Застанахме, погледнахме и казахме ми, те са красивите. Наистина стана една много стилна, вярвам, изложба, която надявам се ще бъде интересна на варненци. Със сигурност ще бъде интересна на варненци. Мен ми се иска обаче сега да кажем точно какво ще мога да видят там. Ами значи това са, тук са 15 пана, които проследяват от една страна снимки от ранните години на Марин Големинов. Има такива, които показват пътя му в търсене на звука на нестинарството в село Българи. Например, непоказвани снимки абсолютно. Има снимки с неговия братовчет Сугарев, Сугаревия род, който пък е, между другото, един от създателите на Висшето училище по архитектура в София. Те са братовчети по кюстендилска линия, учили са заедно в Париж, били са големи планинари, има ни много интересни снимки от техните походи и спомените. Исках да има и личен елемент. Има пана, естествено, посветени на Нестинарка, която си остава най-популярната творба на дядо ми и многобройните постановки, които са правени на Нестинарка, не само в България, но и в чужбина, защото това е най-поставената българска сценична творба извън България. И е много любопитно, защото има от Барселона, има от Италия, от гостуванията на Нестинарка в Чехия, в Германия. Афиши, които показват колко сходно е третирана тя и от техните хореографии, освен гостуващите български постановки, от грандиозната постановка на Ивайло на Царевец в Велико Търново. Между другото, това е първата българска опера, която тогава е правена с такъв размах. Аз помня, бях дете. 15 000 души са дошли да гледат трите представления. То беше Систински коне на хълма Царевец. Изумителна. Първата суперпродукция на практика в България. Едни много впечатляващи снимки, вярвам. А също от премиерата на Зографа Захари, една друга опера на дядо ми, в която големия български бас Никола Гюзелев и пее и рисува на сцената, защото става дума за Зографа Захари. Все пак даже той променя заради Никола Гюзелев. Искал е първоначално да я напише за висок мъжки глас, после я писа за бас, за да може да е. Така че има снимка от премиерата, която до сега изобщо никой от нас не вярваше, че съществува, например. Има големите награди, като Хердеровата премия на дядо ми, също и той е кавалер на Ордена на изкуство и култура във Франция. Той много е свързан с френската култура. Там е учил. След като, ще те кажа нещо, което няма да се види, защото го намерих, след като приключих изложбата, дипломата му от Скола Канторум в Париж с пълно отличие, която съжалявам, те първо ще я добавя. Но в Скола Канторум, като се влезе, това е на втората по значимост консерватория в Париж, която тогава е била като, идея, Парижката консерватория, голямата се съществува, да. Но тогава там са били и инакомислещите в Скола Канторум, като се влезе вътре и има списък на най-известните завършили тази академия и там името и на дядо ми, което много така ме накара да се чувствам щастлива, влизайки в Скола Канторум. Абсолютно. И други големи български композитори от
тези времена са учили в Париж и Любомир Пипков. Изобщо ние малко, може би, знаем колко големи космополити са били тези, които тогава това поколение български композитори изравняват всичко това, което е било загубено в българската музика до този момент с европейската музикална култура. Има много интересни, връщам се на това, което е включено в експозицията, която е тук във Варна. Има афиши от 30-те, 40-те години в София, от концерти в Музикалната академия. Един фантастичен концерт, за който всички в музикалното съсловие говорят, на Димитър Ненов под диригентството на дядо ми в Радио София, в който Димитър Ненов изсвирва за една вечер три от големите концерти за пиано. Нещо, което и днес много рядко се прави. Просто е било феноменален концерт. Самия Димитър Ненов е бил изключителен. Аз също не вярвах, че е запазен афиш от тогава и съм чувала за този концерт, но дори не знаех, че моят дядо го е дирижирал. Аз просто като една легенда го бях слушала и намерихме афиша този концерт, както и рецензии. И като казах рецензии, искам да ви кажа, че тук пък регионалната библиотека ни бяха подготвили една изключителна изненада. Освен самата експозиция, която ние донесахме, има извадени от архивите на библиотеката, например, рецензии за първата постановка на Нестинарка от Златорог, от други списания от онези години. Неща, които аз не съм виждала. Виждала съм от телевизията репортаж за онази Нестинарка и премиерата през 1942 година, когато, колкото и странно да звучи днес, дядо ми става известен. От предишния ден е бил преподавател по музика във Втора мъжка гимназия в София, един млад, никому неизвестен композитор. На следващата сутрин след премиерата, тогава оперите са тези представления са се играли в Народния театър, той за неща е известен в цяла България. Просто е било изумително. И сега виждам част от рецензиите, извадени от прекрасните хора от регионалната библиотека в Варна. Намерили са едни плочи, които аз дори не съм вярвала, че съществуват. Едни думи за дядо ми, едни ноти. Невероятна работа са свършили, просто наистина невероятно съм впечатлена и това е една прекрасна добавка всъщност към експозицията. Прекрасно наистина и много интересни неща със сигурност ще могат да видят варненци в тази изложба. Можем да кажем коя от многобройните творби на вашия мини дядо ви лежи най-много на сърцето? Ох, тук е много сложен въпрос. Даже има една епиграма на Радой Ралин, която гласи и доказа той с шопофонията, че има музика и в какафонията, но творбата му най-ярка си остава Нестинарка, за което пък дядо ми, когато непрекъснато му казваха, ами вашите другите творби също приличат на Нестинарка, и той се им каже, по-добре на нещо да приличат, отколкото на нищо да не приличат от друга страна. Така беше известен с лаконичното си чувство за хумор. Аз всеки път, като слушам Нестинарка, настръхвам и го изживявам отново и отново. Но най-любимата ми творба са симфоничните вариации върху тема от Добри Христов. Първо, Добри Христов е негов учител. Добри Христов е от Варна, между другото. Той е един от най-мените музикални фигури на Варна. Националното училище по изкуствата носи неговото име. Изключителен човек е бил, да, между другото, Добри Христов. И не случайно дядо ми взима един негов фрагмент от Планино Пирин, Планино една песен и прави тези симфонични вариации, чиято премиера, между другото, е била във Франкфурт с един немски оркестър. И аз съм чела рецензии, които има ги на немски при мен. 12 биса имало тогава. Все пак за творба българска в предна немска публика, която знаем доста сдържана. Изключително, изключително произведение тези симфонични вариации. Те продължават да се свират, между другото, сега през годините. Имало и балетни постановки върху музиката на симфоничните вариации върху тема от Добри Христов. Съвсем скоро един изключителен български диригент Павел Балев, който е главен диригент на операта в Баден-Баден, ги направи в Пловдив. А сега в края на сезона Софийската филхармония отново ще ги свири. За мен, не защото тази творба е писана от моя дядо, тя е изключителен пример за вплитането на българското с всички най-добри техники и най-големи европейски достижения. Това е най-любимата ми творба. На какво ви е научил дядо ми? На много неща. Аз имах щастието, както казах, първо момиче в рода от много време, така да бъда любимата внучка. Много съм пътувала с него, много съм била с него на различни събития, говорила съм много. Може би на това, че той в онези години, които все пак той доживя промените, за което беше изключително щастлив, само искам да кажа, доживя новото хилядолетие. Той почина месец и половина след настъпването на 2000-та година и беше много щастлив, че успял да стигне до
да види неща, които не е предполагал някой, че се случат, но дори в тези години, когато бяха по-затворените, по времето на комунизма той имаше щастието да пътува, той казваше, че най-големият късмет е бил, че идването на комунизма го заварва вече прочут. Тоест, той не стана член на партията никога, може би един от малцината, единствения ректор на музикалната академия, който не е бил член някога на партията и директор на операта. Имаше си много търкания по този повод. Имаше учебник, който е спрян, учебник по софеж, спрян, защото не е бил. Защото не е бил член на партията. Не, защото, да, очевидно това е била логиката, но аз четах една рецензия, че не е идейно насочен. Как може един сборник по софеж да бъде или да не бъде идейно насочен, както и да е. В Хъвърска го казвам това, че дори в тези години, тъй като той много имаше шанса да пътува, все едно целият свят беше събран в неговия апартамент, като му ходех на гости. Отивах там, сядах и сякаш се чувствах на някакво място, в което има толкова широки хоризонти, няма граници, няма ограничения. Просто научи ме да вярвам, че човек може да живее в една държава, която може да се счита малка, може да е затворена, може да има желязна завеса, но с таланта и с другото мислене може да се чувстваш отвъд, може да няма граници пред тебе. Може би това е най-ценното. Какъв човек беше той? Много широко скроен, със страхотно чувство за хумор. Много дисциплиниран. Аз вече го помня в по-късните му години. Все пак той почина на 92. Не знам какъв е бил като млад, очевидно е бил много различен, защото в процеса на търсенето на информация за тази изложба, например, попаднах на факта, че с Петко Стайнов са играли покер, нещо, което... Спощените ни големи композитори, нали? И сведнъж ги виждаш в някаква друга така. И той, искам да кажа, и той е бил млад, имал своите по-други години. Аз го помня вече като олицетворението малко на патриарха на българската музика, изключително забавен, изключително в крак с времето. Спомням си, че пътувах с първото ми пътуване на Запад, беше с него като ученичка в Хамбург. Тогава беше времето на Междузвездни войни на филма. И го накарах да ме заведе, защото отивам в Германия. Той не е излязъл в България филма, искам да го гледам. Той влезе, пикам, да слушаш музиката, Джон Уилямс, страхотен композитор. Тя да ми така леко, нали, каза добре, не му хареса филма, но как да кажа, той винаги знаеше какво се случва. Винаги беше склонен. Той е един от композиторите на своето поколение, който много е помагал на младите. И сега до ден днешен идват хора при мен, които казват, единствения тогава, който ми каза, бъди смел, бъди радикален, дори ако трябва. Така че той беше един човек, който много се научи да се променя по пътя си. За разлика от другите големи български композитори, първо, защото има много дълъг живот, той има първоначално един по-романтичен език, по-обичайно български. После изведнъж се трансформира към една авангардност, която е много впечатляваща и показва едно друго мислене. Така че той беше един европеец, бих казала, във всяко едно отношение. Не само защото е учил в Париж и в Мюнхен, не само защото много пътуваше, не само защото музиката му много се свири навън, но такъв много широко скроен беше. И си спомням, един път го питах, добре, ако не беше станал композитор, какъв щеше да станеш литератор? Каза той, аз не съм сигурен дали не обичам думите повече от нотите. Изключително прекрасно пишеше. Той има издадени и дневници и есеистика. Тоест, той искаше да прави много неща, както мнозина, разбира се, от по-енциклопедичните личности, които са съществували в онези времена, и с изумително чувство за хумор. Просто с това го помнят и много от хората сега, като ги разпитвам. Помнят го с това, че е бил много елегантен винаги, с папионка, нещо, което мен не ми е правило толкова впечатление, и с кратките му фрази, с които умел просто да фане есенцията на нещата, да ги предаде на своите ученици, защото, например, негови ученици са и Пламен Джуров, и Емил Табаков, и Георги Минчев. Негови ученици по другите предмети са били всичките големи музиканти в наши дни. И така е умел да бъде близък със студентите си, да им дава насоки в живота, без обаче да ги налага. Така никой от нас не помна да ни е карал да правим нещо. Просто умееше да ти го кажа толкова фино и елегантно и усмихнато и с чар всичко. Не знам. Сега като след години, просто като си спомням, съжалявам, че дори не съм прекарвала повече време, говоряки с него. Неговия дух със сигурност е жив. Надявам се. И продължава да бъде жив. Откриването, да поговорим малко за откриването на изложбата, ще има ли някакви музикални изпълнения с... Ще ме изненадват или... това, казаха. Аз минах вчера и аз да ги изненадам, нали, общото. И тогава видях това, което те са подготвили, тези изключителни неща от архивите на... Между другото, оказа, че във Варненската библиотека е един от най-впечатляващите музикални архиви в София. Тук е била втората новопечатница в България. Също много неща пък аз научих за Варна и за историята на музиката във Варна. Така че ми е много любопитно какво ще се случи на откриването днес. И много се радвам, че не
Нестинарка се задава насам да бъде играна в кога? Варна. Кога да очакваме Нестинарка? На 30 януари. Съвсем скоро. Да, на Старозагорската опера, които възстановиха фактически най-хубавата постановка на Нестинарка, на Маргарита Арнолдова. Не тази, която тя прави за балет Арабеск, която междуто играна в 50 държави, а голямата така наречена Нестинарка, правена някога за Софийска опера. В Стара Загора я възстановиха, направиха някакво впечатляващ спектакъл в самата Стара Загора, на закрито, на открито, гостува в София и сега идват във Варна. А дамата, която танцува Нестинарка, Анелия Димитрова се казва, получи кристална лира за това си превъплъщение. Много мащабно, много красиво направено представление и се радвам, че точно Варна, между другото, е града, от който започва тяхното... Те ще правят нещо като мини-национално турне с Нестинарка. И фактически това беше и повода, може би, точно сега да наредим тази изложба, защото тя по някакъв начин ще може да подготви, да даде нещо допълнително. И вярвам, ще е интересно на музикантите със сигурност, както и на децата от музикалното училище, разбира се, и всички, които са свързани с музиката, но вярвам не само. Питах се да я направя тази експозиция така, че да бъде интересна един човек, който дори е малко извън света на музиката, с любопитни неща вътре, с думи и кореспонденции с неговите учители във Франция, като примерно Пол Дюка, който е писал Чирака Магиосника, който е познат на много широк кръг хора. Така че искрено се надявам всички, които я видят, ще им бъде с нещо интересно. Със сигурност ще им бъде интересно, ще се докоснам до историята наистина, да, на този велик човек, на този велик български композитор. В края на нашия разговор може би да напомним отново за изложбата. До кога ще бъде тя във Варна? От днес в 17 часа откриването до 15 февруари ще остане в Варна. А в интерес на истината вече имаме разговори с Варненската опера да се премести след това там и да остане още известно време във Варна. А честно казано, аз вече, бидейки 48 часа във Варна, много бих се радвала изложбата да остане повече. Харесвам и града, духа и хората от това, което можах да видя до този момент. Прекрасни думи. А коя ще бъде следващата спирка на изложбата? Може би Русе. Защото натам се запътва Нестинарка след Варна, пък и Русе, така другия голям и аристократичен град на България. От морето към Дунава. Какъв по-хубав път, нали? И после обратно към Варна. Изключително много ви благодаря за това гостуване. Желая ви успешна изложба, успех за напред. За нас беше истинско удоволствие и ще ви очакваме отново в нашето студио. Благодаря.